щастлив. There's something closer to midnight that brings me closer to home. There's something dark in the moonlight that makes me feel less alone. There's everything left to say, love. There's anything left to know. There's nothing here left to break, but the feeling this life could go. Скъпи мои, настъпи нашия специален ден, деня, в който ще си кажем заветното да. Много отдавна ти беше само мечта и молитва за мен. От мига, в който те видях, знаех, че ти си всичко, което съм искала. Искам да знаеш, че времето прекарано с теб е най-хубавото в живота ми. Ти си най-добрият ми приятел, най-голямата любов. Ти си най-доброто в мен. Обичам те и благодаря за това, което си за мен. Вярвам и ти обещавам, че най-доброто предстои. От малък вярвах в любовта. Винаги съм мислил, че тя е двигател, който задвижва една стикована връзка между двама души. С теб имам най-прекрасните мигове в живота. С теб всеки ден е дар от Бога. А ние двамата заедно сме едно перфектно мобиле. Както до сега се подкрепяме и обичаме, така ще бъде за цял живот. Ти си всичко за мен. Обичам. In those eyes, I know this could be love. You're the fight of my life. This time, this could be love. I know this could be love.